пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм от хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. На ближния си, добре си помисли, колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали, да простиш на ближния си, добре си помисли, колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко мой. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Научи ни, татко, да обичаме като теб. Научи ни как да прощаваме на хората, които са ни наранили, както и ти прощаваш на нас всеки ден.
Научи ни, татко, как като човеци ние не знаем, но вярваме, че ако ти си с нас, ние ще успеем. В името на Исус. Амин. Святи душе, ти каза, че имаш план за мен, план за мен. Знам, че нещо голямо за мен, и аз вярвам, и аз вярвам. Святи душе, ти каза, че имаш план за мен, план за мен. Знам, че нещо голямо за мен, и аз вярвам, и аз вярвам. Обичаш ме твърде много, Исус. Присъствието ти ме кара по-близо до те. Нуждая се от твоето присъствие. Ти правиш си. И то живото в изобилие не влага. Благодарина в туке, татко. Вие тука благодарина в туке. Слава в туке, деба. Беба в то дно те тушиня. Чудно свято сарту седана. Уникална, почистваща пяна за лице. Не бях виждала нищо подобно преди. Пяната е 100% натурална и почиства лицето ми уникално. Премахва грима без проблем и хидратира кожата без раздразнения или опъване след употреба. Идва с много...
стане вечно те ова. Nishmatu nishan
крачка към спестяванията с ексклузивни артикул на темата. Имате шанс да го вземете на неочаквана цена и безплатна доставка. Кликнете върху тему и разкрийте своята изненада на не...
Нека да чуя дори всички хора. Много е лесно да направим нещо християнско без Христос. Знаете ли колко много християни има, които са без Христос? Нека вече да няма християни без Христос. Нека да бъдем християни с Христос. Знаете ли колко много добро има без добрия? Знаете ли колко много неща има без Господа? Възможно е да направите добро без добрия Господ. Възможно е да направите християнски тържества без Христос. Това говори, защото всичко започва отвътре. Това говори, защото трябва да почнем да работим върху самите себе си. Това говори, че трябва да почваме да работим в животите ни. Така че моля се днес да срещнеш този Исус. Да усещаш Неговата сила. Да имаш преживявания с Господа. Както ти, така и твоята съпруга. Вярвам, че и в бъдеще дори вие ще имате граждански брак. Ще имате, ще бъдете закон мъж и съпруга. Ще бъдете любимците на Господа. Толкова сте скъпоценни, толкова сте реални пред очите на Исус. Така че, ако имате желание, вижте, Исус не е нахалник. Исус никога няма да ти идва най-нахални и да ти потропа. Той се обръща към учениците и казва, ако иска някой да дойде след мен, нека да се отрече от себе си. Това говори, защото Исус емо днес ти казва. Ани, Исус днес ви казва, ако искате, елате и следвайте Господа. Аз вярвам в съдбата ви. Вярвам, че вие нямате минало. Въпреки, че в миналото може би сте преминали през някакви преходи. Може би в миналото сте преминали през някакви
негативни неща. Но аз вярвам, че Бог има добро бъдеще за вас. Бъдеще, което ще бъде без никакво проклятие. Бъдеще, което ще бъде славно. Бъдеще, което ще бъде победоносно. Емо, честит рожден ден. Срещни този Исус, който този Емо го е срещнал. Амин. Нека да бъдем приятели в Господа. Амин. Изисквам те да бъдеш мой брат в Исус. Амин. Изисквам ви семейство, заедно с моя дом, да служите на достойния Бог. Амин. И дори в бъдеще, когато ще направите тържества, не че Бога няма тука. Разбира се, тука е, защото вие днес предпочитахте да няма тук алкохол, да няма тук кьочеци, да няма тук ромски неща. Вие предпочитахте доброто. Това говори, защото вие правите една крачка напред. Това говори, защото вие почвате да се осъзнавате. Така че аз вярвам, че чрез тебе нека да се спаси целият ти род. Амин. Емо, бъди жив, бъди здрав, бъди щастлив с твоята съпруга. Бъдете не просто семейство, бъдете приятели. Говорете си приятелски, общувайте си приятелски. Да, в този живот има трудности, но винаги трябва заедно да стоите. Една ръка е слаба, а когато става, две стават по-силни. Може ли всички от вас да говорите нещо добро за Емо? Да. Въпреки, че някои от вас, нали, не знаят Библията, не знаят какво дори да говорят, може ли да му кажеш, да си затвориш очите и да казваш: Емо, бъди здрав, бъди щастлив, Емо, да имаш добро бъдеще. Ани, да успявате заедно. В бъдеще децата ви да преуспяват. Може ли всички да кажете нещо добро за Емо? Господи, нека днес това семейство да те приеме. Господи, нека тази крачка, която те днес са направили, нека да бъде зачитана на небето. В мощното и чудотворно име на Исус, пълна промяна да влизам в живота им. Всякаква негативна помисъл, която има тя срещу него или той срещу нея, в името на Исус, нека всички вериги да паднат. Да бъдат, Господи, едно набожно потомство, което ще гради и ще съди. Благославяме днес името Емо да успява. Името Емо да бъде поведоносно. В мощното и чудотворно име на Исус. Емо, не че аз се казвам Емо и ти предавам тези неща, но едно от имената на Бога е Емануил. Това говори, защото това е Емо. Знаеш ли какво означава Емануил? Емануил означава Бог с нас. Бог ти изпрати до майка ти, Бог ти изпрати до всичките ти близки с името ти Емануил. Знаеш ли защо? За да им припомни, че той е винаги с тях. Може ли всички да казвате Емануил? Емануил! Честит празник! Честит празник! Бъди благословен! Бъди благословен! Здрав! Здрав! Щастлив! Щастлив! И победоносен! И победоносен! В живота ти! Живота. Да няма аварии! Да няма аварии! Всичко, що вършиш! Всичко, да успяваш! Да успяваш! Приеми Господа Емо! Приеми Господа Емо! Живей за Господа Ани! Живей за Господа Ани! Исус ви обича! Исус ви обича! Честит празник! Бъдете изобилно благословени! Амин. Има ли живи хора, които ще ръкопляскат на Господа? Браво! Бъдете живи, здрави и щастливи! Честит празник, Ани! Бог да ви благослави! Емо, на мене не мърда ми кърна. Да, разбира се. Живея, твоята мадона. Любовта ти, мами, любовта ти е живо, да ми дава да живея.
както твоята милост. Слабо стисвани моето сърце, погледна към те, сега и съм спасен. Oh, yeah.
Абе, сте в кафе. Тя е порция. Към спестяванията с ексклузивния артикул на тема. Имате шанс да го вземете на неочакване. Pasemos. Carlos,
Чакай, чакай! Стой! Ай, Яни, скай! Яни, ставай, давай, желаете, може да се абонирате за Daily Music в YouTube, Daily Music Official, първият официален канал, който представя християнската музика в България. Очите ми поглеждат твоята слава, да се твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята слава, търсят твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята слава, търсят твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, татко Исусе. Живея, твоята благода. Любовта ти е
Ай, шука! Капцата е хубава на екрана.